За четвърти път това лято континенталната част на Испания се нагрява от поредната гореща вълна. Държавната метеорологична служба на страната съобщи, че температурите постепенно ще се повишат и ще достигнат 40 градуса по Целзий в някои части на континента. Тъй като в цял свят се чупят рекорди за топлина, учените твърдят, че има вероятност 2023 година да се запише като най-горещата година от началото на записванията в средата на 19 век. В същото време в много части на земното кълбо се наблюдават проливни дъждове и са засегнати от наводнения. Високите температури се дължат на дългосрочните климатични промени, причинени от човека в резултат на изгарянето на въглища, нефт и газ, както и на естествено възникващия метеорологичен модел Ел Ниньо. Великолепно време, много по-добро от това, откъдето идваме. Ние сме от Англия и там е много студено в сравнение с тук. Това е голямо удоволствие за нас. Високите температури се усещат и в Италия, където Министерството на здравеопазването обяви червен код за горещини в 16 града. След рекордните температури в страната през юли, италианците отново са насърчавани да останат на закрито през най-горещите часове на деня. Милано, Рим, Флоренция, Неапол и Торино са сред градовете, в които се очакват най-високи температури. Има много италиански градове, в които все още не съм била, но при тези високи температури ме е страх да отида. Ел Ниньо е временно и епизодично затопляне на част от Тихия океан, което променя метеорологичните модели по света, като често премества въздушните пътища на бурите. То добавя още топлина към вече повишаващите се температури. Учените твърдят, че по-голяма част от рекордното затопляне, което Земята наблюдава в момента, се дължи на предизвиканото от човека изменение на климата. Отчасти защото Ел Ниньо започна едва преди няколко месеца и все още е слаб до умерен. Не се очаква пикът му да настъпи преди зимата, така че прогнозите са, че следващата година ще бъде още по-гореща от тази.